теглим днеска победителите за трите сомаш тениски първо и после победителя за норкото. Пуснали сме лайв, както сме обещали всичко, лайва в Инстаграм. Статива тук стои снима. Митака статива. Я покажи сомаш тениската, а? Ма не така ли, свиги малко. Не е подписана. Да, е, дайте, ете, ете, ете. Хора, изтеглихме преди малко победителя за норкото. Марто от Габро, ще му носим норкото до Габро, защото сме яки стълби там. Ще ги пробваме стълбите в Габро, ще покараме. Кой къщи е до? Половината верига на една страна, половината на друга, нали? Значи тази верига имаше две седнителни звена. След предния собственик няма нито една. Поне три звена е по-къс, отколкото беше при мен и не мога да сложа водача. Тия вериги са еднопосочни. От една страна имат надпис, от другата няма. Да. Тази има надпис, има надпис. И няма надпис, няма надпис. Да, да, да. И тук няма надпис, тук има надпис. Но тук си ли чепи на къде съм щупени периферите. Сомаш тениска едно. Я покажи сомаш тениската. Сомаш тениска две. Явор, къде ти е сомаш тениската? В нея. Тя му конфискува сомаш тениската. Между другото, хората, тъй като заговорихме за сомаш тениски, искам да ви кажа, че вече сомаш тениски версия 2.0 са в разработка. А първият дизайн на тениските е този тук, който върху мен в момента. Останаха много малко бройки, последни бройки. Ако все още хора не сте успели да закупите от първите сомаш тениски, може да го направите сега, че и с 20% отстъпка. Влизайте в този инстаграм тук долу, който хора, пишете на лично съобщение, там ще ви дадат по-подробна информация за това какво трябва да направите, ако искате да си поръчате сомаш тениски. За сега са налични всички размери все още, но съвсем скоро няма да е така. Повече тези тениски с този дизайн няма да има в продажба. Последните бройки, които са останали, са намалени и толкова. Там нататък преминаваме към сомаш тениски 2.0, когато бъдат готови. Отиваме към Габро, натоварили сме 4 полета тук. Не знам как се събрали, ама всичко е точно. Отиваме да даваме норкото. Его норкото тук, интенса тук. На Явор Никпрофа е тук, на него не съм правил байк чек още. Те не са го виждали Никпрофите, нали? Не са, да. Явор сгуби скалп, коя година е рамката? 2012, да кажем. Аз вчера хорих в Акра, разбира се, в Кикбайкс, да оправим норкото малко, че след предния собственик. Не знам какво му правил, що му правил, ама веригата половината видях ти беше на едната страна, в другата половина на другата страна. Имах два пауърлинка, нямам нито един в момента на веригата, вече имам един, защото купих. Не сложихме нова верига, добавихме към тази още звена, защото сложи нова верига, просто има шанс да прескача касетата. Сложихме нова вътрешна задна гума, защото старата я бях прещипал, когато снимахме клипа с Intensa на стергапа. Бях с Intensa, скочи няколко пъти стергапа с Intensa, викам, я да си припомня как беше с норкото, скочих с норкото и додолу. Натюрли се, до сега не ми се е случило да пукам гума. Особено пък да прищипвам. О, че сме се натварили, поне на връщане ще се връщаме с едно колело по-малко. Ако му го дам. Трябва да го обяваме сега. Какво караш? C2-ка? И аз карам C2. Осмици? Те осмици добре изглеждат между другото. Работиш ли хубаво? Не. Е, боксера по ние работи. Къде ти е предната спирачка? Няма. Ей, сега ще мържи. Няма ли да го пробваш тук колело? Ами. Е, твоето е вече. Взимай го, карай го. Кажи, ето so much. Три. С момчета тук, където са събрали всички, ще ходим да караме стълби. Ама първо ще пусна едно стори в Инстаграм. Така че ако някой път може да си намисли някъде друга да отидем да покараме. Някой друг град, след че за грамот ще предприеса. Дай да се подпиша! Стой! Стой, дай да се подпиша! Ала! Мачай, не спира ти, не? Ай, лекичко е ти! Ай, стига! О! Има демидж вече. Опа, караха на тук на едни стълби, тези стълби сме ги карали. 2017-та. Нали, Яоре? аз гледах, аз си карах. Обаче, защото трасето минаваш на там, имаш един дроп, дед влизаш вътре в сградата, оттам от сградата се въртиш и излезеш надолу на уния стълби. Да. Ние от тук сега директно ще си чем. Дай, стри там, че. Ей, всички обаче без каски карат. Включително Яор. Аз когато нямам спирачка на тези. Аз директно тук през стълбите. О, коса тук е. Аз не успях да завия, още началото.
ти, бе. Не бяга сега! Не дей бяга! Да. О, ноузбонг. Как се прави този ноузбонг? Аз то не мога правя. Не, ста. Някъде отиваме сега и аз не знам къде. По някакви техни пътечки тук с скокчетата, нали? Пуснем сега края тук с някакви малки скокчета. После ще потърсим още стълби да покараме. Карам без водач, между другото чупи са водача. О, къде там е? Пак не успя да завия майката. Той врат на някакъв уип някъде вдясно отиде, аз трябва да се мятам отгоре. Давай, давай, пускай ги тези спирачки. Оу, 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 оу. Да си бях взел лидера. Спря ли? Оле, хайде, хайде, да се побива! Демич! А, аз не мога да дръпна, вахте! Човек, пробвам да дръпна два пъти, не става. О, е тук през едно вече. Пак ще навея. Снорката ли огапна? Снорката ли огапна? Той кара демо 8 алуминиево, такова каквото макей в мене, само че алуминиево не е карбоново. Ски с двойка шок, World Cup боксер. И сега скача на норката и огапна. Габровския ванко. Същия шоката ванко майна, да? А, той е на шарито шока, бе. Може да не ни говорят. На шарито шока по същия начин е така на драна и тук на всякъде. Къде скокчета така е? Расти гадни! О! Къде сляза газа е? Да, той тук беше като цяло и тук. Трябва. Стълби, ако има няма проблем, път не трябва. Качам нагоре. Давай. Дай, Минко. Аз за първи път ги пълвам. Ендора, какво прави Глего? Глего ще качи догоре? Да, бе. Това е ново. Ех, ма... Видя ли как дръпна? Я дръпна ги двата рита. Не знам, а ти излезеш аз колата и тя до мене тръгваш.
Мене е отайм. Излизаме от някакъв стълби, човек. И тя колата е ти. И не сме ти, срещу градата. Няма къде да отидем. So much blood. Да приключваме, освен. Няма кой от ваш кай лайк, сабскрайб тук. Лайк, сабскрайб! Лайк, сабскрайб! Давай, казвай. Лайк, сабскрайб! Абонирайте се за Солбача! Чай, къде отиде норкото? Его норкото остава тук в Габро, да го пазиш. Толкова съм карал тук колело. Скажи да дам още една тениска и взема норката. Бартер, тениска, сомаш, тениска за такова, за норко. Дай му цвет двойката. Даш ли? Дай цвет двойката. Виж го, ще ми даде цвет двойката. Сериозно ли? Не. Норко има цвет двойка, има и няма да даде цвет двойката. Между другото, аз взех си норкото, кое мбър стоеш 3 години и не исках да го продавам. Ай, дай. Гле, Коста, гле. Аз съм боксер. Сомаш боксер тук, сомаш боксера, гле. Ай, аре. Някой остана ли? Ето, айде! Айде, so much! Дириш Габро по-често! И кликвай на мотори! Габровския ван, са чутите, ето го! Да, между другото! Габровския ван! Тук що стана е това? Заминаваме се от Габро, натоварихме се! Центъра направо гудна! Тега всички гледат между другото, не знаят какво става отстрани там. Почти страх ме те по градовете. Като си някакъв друг град, човек и сено имаш някаква сила да караш. Във Варна нямам сили да сляза по Байра надолу. Тук катеря Байра нагоре и имам още сили да карам. Да карахме по техните DH трасета малко. Стария DH. Защото новия DH бил някъде на кулата, пък до там е по-далече и ние нямахме време да отидем на кулата да караме. Благодаря на всички от Габро, де дойдоха. Не забравяйте да ме последвате в Инстаграм, защото в Инстаграм качих стори кога ще бъда в Габро, така че може да дойде в някой от вашите градове. Завръщаш ли да караш пак? Да, взе си колело, взе мотор. Взел съм мотор. Ще има по-често в клиповете. Коале, къде е тришчицата? Не, бе. Е, тришчица няма вече, май. Няма вече тришчица, да. Може има ли? Що да не вземеш за зимата? Обмислям го. Еми даже 1500 заварка и айде бой за зимата. Ко повече страх. И в момента снимаш клип за себе си или учиш децата как да правят глупости по улицата? Какви глупости по улицата? По улицата никой не ще прави. О, да, забрах. Не е по улицата, не е. Не е по улицата, не е. Всичко е компютърна графика. Улицата е незаконно. Да. Няма да ти бързо. Всичко е компютърна графика и всичко го правим в Япония. Да. В Япония. Да, защото там като са с заводски двигатели и полицаите. Не бе, ходим в Япония да караме. Еми, лайк, сабскрайб, до следващия клип и... Едно обследваме. Да бе, следвайте Явко. Да, Явко. Явор. Явор. О, Явор. Следвайте Явор просто. Просто го последвайте. Той ден ще качи линк, ако не качиш му скъсам още. Айде, чао.